Здравейте! Искам да ви представя за втори път лодка за захранка GB Car. Значи това е от най-висок клас лодка за захранка с вграден сонар от производителя. Две батерии по 15 ампера, 30 ампера включени в лодката. Литиево-ионни, разбира се, работещи на 12,6 волта. Страхотно дистанционно с функция за сонар. Ето показва сонара, с едно натискане се превключва. Така, първото нещо, което трябва да направим с тази лодка е да калибрираме, за да се включи GPS функцията, т.е. да се свържи с сателитите, както при всяка една GPS лодка. Управлението е с една ръка, изключително удобно. Скоростта на лодката, да кажа нещо за това, което не е маловажно. Значи лодката работи с максимално големи двигатели. Това са модел 795. Ето, автоматично се включи сонара. Сега така, двигателите ясно. Искам само да покажа как се калибрира лодката. Това е функцията, се влиза в менюто. От тук Boat Settings, елементарно е натискане и Compass Calibration. OK, като натиснем, веднага лодката почва да се калибрира. Ето. Тоест, прави завъртания с ляв мотор и с десен. По данни на производителя, лодката се калибрира за около минута-две максимум. Значи, ето, единият двигател е калибриран, сега се калибрира втория. Толкова около минута отнема. За да знаем, че лодката е калибрирана, отгоре излиза зелен сателит. Ето тук, след малко ще престане. Ето виждате как върти лодката. Автоматично е калибрирането. То го пише. Автоматична калибрация. Сега като спре лодката да се калибрира, веднага автоматично ще излезе от менюто. Значи тази функция се прави автоматично. Това го повтарям. Така. След мъничко ще спре. В момента захваща възможно най-много сателити. Пак казвам, това отнема около минута. Ето. Искаме да дадем. Виждате, автоматично излиза от менюто. Съответно, ние си излизаме с назад бутона и веднага сме си тук в менюто. Сега само ще задам. Ето заден ход. Лодката има и заден ход, разбира се. Задавам заден ход. Позиционирам си я. Така, бавничко. Сега искам да ми се връща лодката всеки път на колко? Да кажем, хайде стига толкова. Ето тук. На 3 метра от брега. Няма нужда на по-близо или на по-далеч. Съответно, задавам. Ето тук мога да вляза директно. Бутон хаш. Натискам. Той става зелен. Това е позицията, на която лодката ще се връща при ниска батерия, при връщане, с къщичката, да си идва на Home Position. Това е най-важното, което. От тук мога да изляза от това по този начин. Тук е сонара, ето, който се включва от 1 метър до 70 метра. От тук може да гледаме и сонар, и точки. Значи имаме си избор. Снимаме лодката в момента. Снимай лодката, за да я предвижим. Така, да я предвижим. Сега, лодката се предвижва с метър и значи около 70 метра в минута. 70 метра в минута е скоростта, която е много добра. Имаме бутон, разбира се, за автоматично. Ето, натискаме го. И веднага изписва, всичко изписва на лодката, че лодката е автоматично. Добре, може ли с лодката да се снимаме? Така.
Сега ще я завъртим лодката. Ето. Завъртаме я. Сега засичаме риби. Искаме да видим по-добре сонара, затова натискаме втори път. Ето, от тук ни излиза сонара. Какво да направя? Ти го дръж. Ето така. Аз ще снимам. Хайде. Така. Сега оператора ми много знае, затова и давам тя да снима. Ето така, ето иначе. Това е. Така. След малко лодката ще излезе на другия бряг, но няма кой да спре автоматичното. Ето, изписва съобщение, че автоматичното е спряно. Значи, да засечем само да видим къде е лодката. Вече е на другия бряг. За ново време. Отиде на другия бряг. С едно натискане на бутона за... Влизаме в менюто. Избираме точка 1. Не, няма да избираме точка 1. Просто с натискане на този бутон къщичка, като натиснем, лодката се обръща. Това искаме да демонстрираме в момента. Ето лодката се обърна и си идва на домашната точка. Сега, през това време сонара работи. Така. Ето така, чудесно се вижда. Извинявам се, ама... Значи виждате, има 3 вида икони на рибите. Малка, голяма и средна. Като над нея има цифри. Цифрите показват на каква дълбочина се намират рибите. Значи изписва релеф, дълбочина, температура на водата. Виждате. Ето скоростта на лодката 1.1 метър в секунда в момента. Всичко изписва. Ето 30 метра до домашната точка. Тя си идва. Виждате ли? 26 метра, 25, 24. Това всичко го изписва на дистанционното. Ето да покажем лодката как си идва на домашната точка. Но най-готиното, че на този огромен цветен дисплей изписва абсолютно всичко. Това е, пак казвам, лодка от най-висок клас. Значи, да, скъпата ми натисна. Добре, ето я. Точно на брега на домашната точка се позиционира. Спря си. Ето я. Так. И си спираме. Значи, сега можем да покажем как запаметява точка. Аз ми аз да покажа. Така. Да, малко заден ход така. Да обърнем лодката. Сега даваме напред. Не успяхме да се справим. Да, добре. Все пак още разучаваме. Сега ще обърнем. Ето е кръгом. И даваме напред. Ето. Ето за какво става въпрос. Избираме си, да кажем. Ето виждаме рибка. Отиваш във въдицата. Не. Добре. Въдицата остава дясно. Добре. Ето тук имаме рибка. Харесваме си тази позиция. От тук може да натиснем да ни е по-лесно. Така, добре. Накланям. Разбрах. Задаваме точка 1. Натискаме ОК. Тя става в зелено. Това ни е зададена точка 1. Сега ще идем по-навътре да си направим втора точка на захранка и на нанасене въдицата. Само, че не искаме да държим на ръка. Затова използваме автокруиза. Ето как се включва изписани. И отиваме още по-навътре. В момента сме вече на 38 метра. 39, 40. Примерно избираме си 60-я метър, като да кажем. След малко ще сме на 60-я метър. 48, 9, така. Значи, като достигнем необходимото разстояние, да кажем, или си харесаме ето 60 метра, спирам я. Лодката на 62 метра. Сонара, идеално. Сега може да погледнем сонара точно така. Ето тук с един бутон само. Изчакваме малко да зареди. Защото сме натиснали другата функция. Изчакваме няколко секунди. Сега ще ни даде реална представа какво имаме отдолу.
В момента дълбочината е 4,5. В момента малко вари. Ето го. 4,8. Ето. Значи рибите са горе на 1,20 м от общо 4,4 дълбочина. Затова не ни кълват и вариците, защото рибите са дигнали горе. Ето ги. Виждате къде са, долу е дъното, а рибите са на 1 метър. На 1,1. И не са лоши риби, това са... Охо, появи се и тук вече голяма риба. Ето. На 1,5 м дълбочина. Виждаш ли? Да, много готино. Да. Ето, засича много риби. Наистина, но всичките са горе, в горния слой. Значи, тук си маркираме точка. Искаме да маркираме точка. Натискам пак бутона. Може и от тук. Айде да покажем как става от тук. По същия начин. Ето е точка 2. Окей. Само едно натискане. Точка 2 ни е готова. Сега искаме да се върнем на точка 1. Връщаме на точка 1. Нали? И даваме гол. Ето. И сега в момента ще дойде на първата ни точка. Лодката се предвижда и ще спре тук на първата точка, която беше на 30 метра. Колко беше там нека. През цялото време ви показва дълбочината. Ето тя намалява дълбочината. Рибите са пак на 1,5 м, заради това на дъното не ни кълве. Ето тук има релеф. Малко. На 2,2 метра, на 1,5 метра са големите риби. Да, аз ги търся на дъното. Сега тук изписва колко остава до точката. Ето 4, 3, 2, 1. И достигна първа точка. На 18 метра сме от домашната, от тук. Така. Значи ето тя се прибира в момента на домашна точка. 13, 12. Ето, точно на брега си дойде. Това е. Значи имаме отваряне на кошове, което ще ви демонстрирам тук. На място. Отворен един. Ляв и десен кош. Десен отворен в момента. Отворен, да. Не отворен. Както и да е, клип няма да стане.